Здравейте, приятели! Петък и вие сте с поредния епизод на канала ни в YouTube Кралят на игрите. Изпратихме два много емоционални кръга в Шампионска лига в сряда и вчера в вторите кръгове на групите на Лига на конференции на Лига Европа. И днес ще коментираме всичко това. Разбира се, започваме директно с матча на Лудогорец вчера в Испания. Загуба с 2 на 3 за българския шампион от отбора на Бетис и добри впечатления като цяло от играта на Лудогорец. На два пъти Лудогорец намаляваше резултата. Първо при 2 на 0, след това и при 3 на 1 стигаше до 3 на 2. Кирил Десподов от ФАО вкара доста добре, завъртя топката и затрудни. Браво вратаря на бившия вратар на националния отбор на Чили, на Барселона и на Манчестър Сити в края на първото по време, а през второто, след като вкараха за 3 на 1, играчите на Бети се поуспокоиха и това даде шанс на влезлия на смяна Ерик Джонатан през втората част да върне един гол малко преди края. Всъщност имаше минутки до края, в които Лудогорец създаде и други добри положения. Може би да започнем от хубавите неща вчера. Лудогорец даде битка, Лудогорец игра доста добре и според мен, мое скромно мнение, разбира се, вие може да го контрирате или да го спорите в коментарите под видеото, но според мен вчера Лудогорец изигра един доста по-добър матч в сравнение с това, което играха Орлите в първия матч с Рома. Доста по-изчистена идея за игра, доста по-смели бяха на моменти играчите на Лудогорец. Разбира се, за това предпоставка беше и отбора на Бетис. Испанските отбори по принцип играят така по-отворено и дават шансове на отбори като Лудогорец, които пък обичат да играят срещу такъв тип съперници и да използват такива коридори и пространства в противниковата защита. Така че от тази гледна точка наистина вчера Бетис беше един приятен съперник за отбора на Лудогорец, но Лудогорец показа, че няма от какво да се страхува. Минаха двата, така да кажем, най-страшни матча. Разбира се, гостуването на Олимпико няма да е никак по-леко, нито пък домакинството, живот и здраве на Бетис в Разград. Но сега предстоят два матча с наглед най-слабия отбор в групата Хик Хелзинки, с който към момента е с гол разлика 0 на 5. Няма отбелязан гол и е на последно място без точки. Съответно Бетис е с 6 точки в групата на Лудогорец, с по 3 са Рома и Лудогорец. Съответно Рома вчера спечели с 3 на 0 на Олимпико срещу отбора на Хик Хелзинки, който обаче трябва да отбележим, че от 14-та минута игра с човек по-малко, а на почивката резултата беше на 0 на 0, едва през второто по време гола на Дибала, Пелегрини и Белоти, ако не се лъжа. Рома успява да до 68-та минута да стигне до този класически резултат и да запише тази победа, така че Лудогорец продължава да е на добра на позиция, може да кажем на pole position, ако използваме термина от на Формула 1, на pole position за излизане от тази група, било в Лига на Европа на пролет, било в Лига на конференците през февруари и март месец, така че има шансове Лудогорец да прескочат групата. Добър гол на Десподов от прекия свободен удар, завъртяя, пореден гол за Десподов. Той наистина, откакто е в Лудогорец, има невероятни показатели. Според мен не съм хвърлял в момента точно поглед към това, което направи до тук Десподов с екипа на Лудогорец, но съм сигурен, че има много високо двучифрено число асистенции и голове, откакто е с екипа на Разградчан. Изключваме всички други индивидуални награди, шампионски титли и всичко, което друго направи Десподов, но общо, ако му сметнем всички матчи, откакто е, плюс и формата в националния отбор, наистина много сериозни цифри ще бъдат за Кирил Десподов. Може би един от най- така, в момента един от най- конвертируемите и класните български футболисти, макар и да играе в българското първенство, поне от към статистика наистина цифрите му са доста сериозни. Иначе за мен е добър матч в специално вчера направи в средата на терена Пьетровски, въпреки че при два от головете той не успя съвсем до край да блокира един път зародиш атаката, след това малко преди да се бъде завършена атаката, не успя да блокира съперници в средата на терена. Тек Петей отново беше много стабилен. Рик Джонатан се включи добре и трябва да бъдат отбелязани тези неща. Като цяло Лудогорец, за това как играха вчера Лудогорец, говори факта, че Мануел Пелегрини похвали разградчани след края на двубоя. В крайна сметка в 92-та минута Дени Групер имаше страхотна възможност да направи резултата 3 на 3 и да измъкне точка за Лудогорец, която щеше да бъде много важна и просто с огромна тежест ще се бъде тази точка, но не успя да левия бек да направи това, което трябваше.
Почвайки от Дени Групер и пропуска му, да започнем вече и с малко по-така неприятната част от грешките, които поне аз видях вчера чисто футболно. Първо отгоре трябва да се научи да е много по-смел в единоборствата, много по-смел с топка в крака и много по-хладнокръвен, когато играе срещу такива съперници, защото шансовете ти в такива матчове не са много. Кирил Деспов вчера на няколко пъти изкара си глупав жълт картон, опитвайки да симулира между да беше продължил в ситуацията, в която падна пред пенала на Браво, опитвайки се да спечели фаул. Ако беше продължил, съм сигурен, че Деспов можеше дори да пробва удари да затрудни Браво. Много ми е мек в единоборствата. Може би и това беше проблема, да не успее по най-добрия начин да се наложи в отбора на Калери. Трябва да стъпа по-здраво в единоборствата, когато тръгне на финт, на пробив през защитник, трябва да играе до край. Много често завършва с падани от негова страна и така нататък. За мен КПД-то на Каули Оливейра, аз го казах и предния матч с Рома, когато го похвалихме за гола, който вкара и че избухна така в 70 и коя минута беше тогава, 5-6 в матча с Римските вълци, но и вчера много нисък коефициент на полезно действие, много загубени топки от него. Нещо става с този футболист, не знам, контузиите ли разконцентроваха формата му, някакви други семейни, психологически, ментални проблеми ли има към момента, но не е този сигурен Каули Оливейра, който беше в началото в Удогоре, човек, който можеше да навърже някой съперника, да даде страхотен пас, да стреля, да изстреля топката от далечно разстояние в вратата на противника и да го изненада, да го матира с гол. Да, има и той няколко гола вече на сметката си от началото на сезона и в FBET лига, и в европейските клубни турнири, но като цяло ми се струва, че той те първа трябва да наработи много, за да върне формата си. Не ми се струва този плеймейкър, който е надежния, който да изиграе някои добри топки. Сисиньо вчера беше изключително слаб. Не знам защо се мъчи Сисиньо да игра отдясно, като за мен от, ако по двата фланга играят Дени Групери, съответно Фон Витри, за мен това ще бъде супер добре за Лудогорец, ако да речем трайно Антон Недялков е решено да играе в на центъра на защита. За мен Оливье Вердон също продължава да е голяма енигма и е изключително слаб защитник в много действия. Хайде в защита чисто окей, но когато топката е в краката му, наистина допуска страшно много грешки. И вчера беше така на няколко пъти, така че тези неща се набиват. Научи отделно и при трите гола за мен Серджио Пат носи до някъде вина за и за трите попадения. При първото изчисти топката, реално я боксира право в крака на защитник на Бетис, който да я добави в опразната врата. Получи се слаб удар, който беше добавен в последствие. Сисиньо не успя да се справи с дясното крило Луис Енрике и той вкара на празна врата. При следващите попадения и на Хоакин удара в крайна сметка беше хубав и отдалече, но все пак вратар при удар отдалече винаги трябва да си има едно на ум, че може да е допуснал грешка. При третия гол абсолютна грешка на пад, въпреки че не виждаше топката. Така че набиват се на очи тези дребни неща. Отделно за мен вчера Лудогорец игра без централен нападател. С цялото ми уважение към Игор Тяго и към Матиас Тисера, но някакси не ми се струва това голмайсторите, които ще поведат Лудогорец, особено в такива европейски матчове. Хайде в FBET лига може и да свърши работа, но в Европа си трябва наистина нападател тип Клаудио Кешеро, да речем, футболист с самочувствие, футболист, който знае как да градира топката. Игор Тяго вчера почти нищо в атака, загуби много единоборства. През първото по време излезе в една ситуация, която не успя да вкара, въпреки че му беше дигната и засада в последствие. През второто по време едва се измъкне и стреля опасно в близкия гъл на Клаудио Браво. Той спаси при една контратака на Лудогорец, но като цяло не ми се струва, че това е нападателя, който ще решава мачовете. Тисера е по-раздвижен, но той пък е с по-друг тип физика и не е типичният централен нападател. Но Анте Шимуджи има още страшно много работа, за да изчисти този състав, за да вкара новите попълнения, които бяха взети за немалко пари и те първа да им дава шансове да ги вработва в отбора. Много работа има пред Лудогорец, но вчерашния матч трябва да е поредна отправна точка за Анте Шимунджи и за отбора, как и върху какво трябва да надграждат, съответно как да задържат добрите неща, които в момента правят в играта си. Мануел Шоу вчера, поне в моите очи, беше доста стабилен, спечели доста топки в средата на терена и се опита да бъде изключително полезен и в двете фази на играта. Така че от тази гледна точка и за него трябва да кажем вчера добри думи, да се включим към футболисти, които трябва да отбележим и да похвалим. Така че това е относно матча. Сигурен съм, че пропускам нещо, вие ще добавите, но като цяло наистина един доста приличен матч за Лудогорец. Пак ще кажа моето мнение, че Лудогорец игра вчера по-добре от матча с Рома, но резултатът пък този път не беше по-добър за Лудогорец. Иначе сутринта успях набързо да прегледам и доста мнения в групата на Лудогорец във Фейсбук, на феновете на Лудогорец във Фейсбук и така нататък. Общо взето мненията бяха наистина
доста положителни. Така видях и някои мнения на анализатори, на специалисти, с някои хора си поговорих, така че от тази гледна точка отбора на Лудогорец наистина направи добър матч вчера. Иначе много резултатни матчове, ако не се лъжа, само едно нулево равенство от всички двубои, които вчера си изиграха от двата турнира Лига Европа и Лига на конференците. Много голове в повечето от мачовете, включително този на Лудогорец, който споменахме, 3 на 2, имаше резултати, в които мачовете бяха също 3 на 2, 3 на 3. На Митилан понесе една от най-големите изненади, побеждайки с 5 на 1 отбора на Лацио и показвайки, че тези скандинавски отбори все по-добре и по-добре започват да навлизат. Бодю Глимт записа вчера победа срещу Цюрих с 2 на 1 поредна победа и за отбора на норвежците в Европа последните сезони, така че имаше интересни неща. Отбелязваме и победата на Ман Юнайтед като гост на, в Молдова на Шериф Тираспол. Победа с 2 на 0, голове на Джейдън Санчо и на Кристиано Роналдо от Дуспа. Отпуши се Роналдо, вкара пореден гол в европейските клубни турнири на сметката си. Продължава да чупи и той рекорди. Дец казва, не изостава много. Меси вкара във вторник. Роналдо се разписа след това, всъщност Меси може би вкара в сряда, че малко ми се слива така някои от двубоите, които се изиграха. Казах ви, че за мен Бенфика в групата на Ювентус може да поднесе изненада и Ювентус с 0 точки след мачовете с ПСЖ и Бенфика го чака много тежка тепърва работа в тази група. Изпаднаха в ситуацията на Барселона от миналата година, когато Барса в група с Бар Мюнхен и Бенфика не успяха да я прескочат, така че от тази гледна точка отбелязваме задължително, че Ювентус е в криза, като категорична криза и сигурно феновете на Ювентус не са никак доволни от последните резултати на тима си, а и от играта до немалка степен, защото не можем да кажем, че Бенфика е излъгала по някакъв начин Ювентус или че незаслужено гостите от Португалия са спечели матч, получиха се и някои други интересни резултати. Отбелязваме обрата на Манчестър Сити срещу Боруция Дортмунд с 2 на 1. За мен най-впечатляващото от мача беше след 60-та минута начина, по който Сити, не го казвам като фен на отбора, просто наистина със сигурност това е направо впечатление на много хора, начина, по който отбор на Ман Сити успя да загради буквално отбора на Борусия Дортмунд. В тези минути съм сигурен, че отбор на Борусия Дортмунд, ако се погледне статистиката, едва ли си е разменил повече от 30 на 40 паса и то основно изкарвания на топката от аут от вратаря. Почти нищо в половината на Сити. Едва в края на матча имаха едно-две положения отбора на Борусия Дортмунд, с които да стигнат до 2 на 2, но феноменални голове на Холанд и преди това на Джон Стоун. Страхотна асистенция за втория гол на Холанд, за гола на Холанд за 2 на 1 на Жоао Кансело, трябва да отбележим. В другия матч от групата за мен изненадващо Севиля не успя да победи Копенхаген, но и това пак е още един добър резултат за скандинавските отбори. Споменахме вече за това, което като препратка може да направим, че трудно ще бъде на отбора на Лудогорец в мачовете, които предстоят с Хелзинки. Ако не се лъжа, първия матч е гостуване в Хелзинки, след това Лудогорец ще приеме тук финландците, така че тежки мачове предстоят на Лудогорец. Разграчани трябва да следят здраво стъпени на земята, да се подготвят за тези мачове максимално концентрирано и въобще по никакъв начин да не им минава на ум да подценяват финландския си съперник. Другите мачове от Шампионска лига сигурно и вие сте ги гледали, също се получиха страшно резултатни двубой. Наполи след разгрома срещу Ливърпул 4 на 1 разби другия британски отбор в групата Рейнджър с 3 на 0 в отложения от вторник матч за сряда вечер, така че получиха се наистина страхотни резултати, страхотни мачове и доста попадения. Изпратихме едни 3 дни, в които Шампионска лига, Лига Европа и Лига на конференциите ни предложиха и приятен футбол, и доста изненади, и доста попадения и голове. Имаше и някои доста интересни и красиви наистина попадения в част от мачовете. Реал Мадрид с поредна победа, трябва да отбележим, серията на Кралския клуб не спира, победи навсякъде, жънат успех след успех и Карло Анчелоти определено трябва да бъде поздравен за всичко, което прави в Реал Мадрид, защото той за пореден път доказа, че е един от най-добрите треньори на 21 век. Категорично успехите му, начин по който успява да влезе под кожата на отборите си и начин по който успява да ги накара да измъкват, понякога да играят красиво, понякога да измъкват, когато не им се получава играта, резултатите, е наистина страхотен, страхотен атестат за работата, която върши италианския специалист в Мадрид. Завързаха се някои групи, други пък вече изглеждат още след вторите кръгове доста ясни, така че ще гледаме те първа следващите престрелки, които предстоят в трети и четвъртия кръг на груповата фаза на трите европейски клубни турнири, ще бъдат изключително, изключително интересни. Може да съм пропуснал нещо, коментирайте всичко, което на вас ви е интересно. Благодаря ви за гласуването в анкетата. Видях, че на повечето от вас, така някъде около 70% от двете анкети в Инстаграм и в
Google платформата, които направихме, на 70-75% от вас видеята, както ги качам сутрин или преди обяд, им е по-удобно. Радвам се за което. Надявам се останалите, които не им е удобно точно в тези часове да гледат видеята, да ги следят вечер, следобед или когато намерят време през почивните дни или през почивките в работа, между ангажименти, семейство и всичко останало. Сега предстои кръг в домашните първенства. Много интересни и любопитни мачове наистина идват още тази вечер, включително след това и през уикенда и в неделя, така че следете ги, гледайте ги и в понеделник ще бъдем отново заедно с поредния епизод. Постепенно ще трябва да се настроим и на вълна национални отбори, тъй като идват мачовете с Северна Македония като гости, Гибралтар като домакин, мачове, които ще затворят квалификационния ни цикъл в Лигата на нациите, за жалост за пореден път много неуспешно. Но това са към момента нещата. Ще видим как ще се представят националите в тези матчове. Ще видим дебюта на новия ни национален селекционер и ще го коментираме през следващата седмица и през идните дни. Обещах ви да направя един епизод през, може би, следващата седмица или по-следващата, за това да поговорим как е редно да се случат нещата, да се налагат ли повече българи в българските отбори, как да се развият те, школите, националните отбори, съответно как да бъдат захранвани с футболисти и така нататък, но това е тема, която наистина сега покрай националния отбор ще стане и по-актуална и ще може всеки един от вас да си каже мнението. Така че още веднъж поздравление за отбора на Лудогорец, за треньора им Анти Шимунджи, за техните фенове. Добър матч вчера. Жалко и мога наистина съжалява, че не успяха да измъкнат точка от отбора на Бетис, но продължават битката в групата. Предстоят им важни мачове с Хик Елзинки. Две победи, което от макс, програма максимум за Лудогорец тези мачове, наистина ще даде шанс на Лудогорец да мечтае за класиране в елиминационната фаза на турнира в Лига Европа. Пък да видим Рома и Бетис на какво мнение ще и разбира се как ще се развият мачовете между испанците и италианския отбор на Жозе Маориньо. Така че толкова от този епизод. Хубав и успешен уикенд с по-малко дъждове и с повече слънчеви часове и така двата дни, събота и неделя. Много футболни емоции с мачовете, които предстоят от клубните първенства и в понеделник очаквайте поредния ни епизод. До тогава може да ни следите в Instagram акаунта ни Кралят на игрите на латиница или във Facebook на страницата ни Кралят на игрите на български. Забавлявайте се, коментирайте, харесвайте всичко, което правим и давайте, разбира се, в коментарите смело съвети, мнения и всичко останало, което ви интересува. Толкова от мен за сега. Успешен последен работен ден и до скоро, футболни фенове!